HBO София. Добър вечер на всички. Радвам се, че в този паметен ден, в който честваме 2 години от загубата на нашия велик режисьор Григор Азарян, най-вече много добър приятел на арменците, сме тук заедно, за да споменем неговата памет. Той казваше, че вижда през обувката един друг различен свят. Така също ние, може би сме едни мечтатели, и така създадахме този оркестър, който е на HBO и който вече 6 години, благодарение на нашите мечти, съществува и с това, че Столична община ни подкрепя безрезервно, за да ни има и да продължаваме да разнасяме културата на арменците. Искам да кажа, че познавам колко не като режисьор, а като приятел. С него сме пътували в Армения и заедно имаме едно дърво, което сме посадили пред музея на геноцида. Освен това, може би много от вас не знаят, че последната му творба, месец преди да почине, беше едно писмо, което трябваше да бъде преведено от френски на български, което беше част от спектакъла Арарат, моя любов. И заедно с него направихме превода и той изпълни целият текст на български. И това беше точно на 12 ноември, месец преди да почине. Така че много спомени ни свързват с Колко Азарян. Знам, че той беше в кръвта си арменец, в съзнанието си беше българин, а иначе беше космополит. Винаги се смяташе, че енергията на Стария град в Пловдив му е дал тази енергия и сила да продължи да твори. За него всяка сродна душа беше пловдивчанин. Така че светла му памет и се надявам това, което той е искал да се случи. А сега да ви пожелая весели празници, да направим света по-добър с музика и творчество. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели на Колко Азарян, аз като музикант знам, че той обичаше Пиацола и затова ние сега за него ще изпълним едно танго от Пиацола.
Нека театрална суматоха този микрофон ми включете. Така. И тъй като Коко имаше невероятно чувство за хумор и с него сме се смяли увреждахме си организма, до такава степен се смеяхме с него. Сега следва малък концерт, който започва с малка арменска песен и завършва с голяма арменска песен.
delicias han de ser mías de noche, amor. Y agarrar